Не мисля, че всички ще успеят. Като в Лайпциг имам един приятел, той е нещо като натурален доктор. Той казваше, имах едно такова видение как Земята ще се раздели на две. Едната тъмната, едната светлата. Много труден въпрос, защото тогава и малко след това спрях да празнувам рождени дни, спрях да комуникирам на колко години съм, защото тогава си поставих цел за свобода. И се обадих на всички хора, които ми честитяха тогава и казах, честити за последен път, моля те, ти не ми честити, искам да забравя на колко години съм. Въпрос пред камера да се плаче, добре ли? Позволено ли? 3 са стъпките на Твореца. 100% отговорност, решение, което казваш, ето това сега ще се случи и след това действие. Вау, един Боян, който е средностатистически, даже може и под средностатистически. Аз не можех да изляза навън в природата, когато е пролет или лято, без да ми тече носа. Едно кихане, носа почва да тече, алергия. И аз бях задръстен до... Очаквах с нетърпение точно този въпрос да ме да зададеш, не знам защо. Днес имаме една изключително специална среща, защото ще ви срещна с странника от Странджа, както той самият се определя, но аз съм озаглавил темата Безкрайният път на майсторството. Здравей и добре дошъл, казвам на Боян Цонев, изследовател на реалността. Много добра тема, много добре си я нарекал. Много ми е драго и много ти благодаря, че прие поканата и толкова бързо се отзова. И аз ти благодаря за поканата и за възможността да дадем нещо от себе си, възможността аз да дам нещо от себе си за другите. Понеже повечето от нашите зрители не те познават, може ли да разкажеш малко за себе си, как стартира твоята история в осъзнаването, в осъзнатия път? Вау, колко време имаме? До утре може ли да сме тук? Защо? Трябваше го направим. Да, това би било интересно да направим едно интервю без край, да видим докъде ще ни стигнат възможностите. Осъзнаването. Много интересно, за първи път, когато аз съзнателно започнах да осъзнавам, беше когато бях в Германия било 2005-2006 и забелязваш, че губят ми се още думите. Аз прекарах последните 20 години в Германия, от 2022 съм в Странджа и все още ми се губят много български думи след 20 години в Германия. Но тогава беше първата истинска връзка, която ме докосна с една жена вътре. И от нея започнах да чета Пауло Коелho. От Пауло Коелho, Кастанеда и така нататък, други хора, с които почнах да общувам. И забелязах, че тези хора вибрират тогава не може да го нарека вибрация, но забелязах, че са по-различни. Даже с единия тогава спомня, като срещам в парка в Разград, той ми говореше за някакви котки, които преди са били гигантски и какво е било на земята. Аз викам, това колко е лутно нещо, така ме влечеше към него. И така, от книги, от хора, сега като ретроспективно, като погледна назад, си мисля, че преминаваме през етапи в нашия живот, в който нещо се отключва в нас. И това ми беше първият момент, в който нещо се отключи в мен. Втория, 2010-та, прибирам се от работа, аз тогава бях в университета в Лайпциг. Прибирам се от работа, работих в един ресторант в кухнята. Така, през деня в университета, вечерта работя в ресторанта и тогава имахме едни смени, които примерно събота и неделя ги правихме по-рано. Прибирам се вкъщи, пускам телевизора и една документация имаше, тя има и на английски Home. Историята на нашата цивилизация. Ян Трус Петран, той е един фотограф, който така от хеликоптер беше снимал много хубави неща и беше за мен нещо като посвещение. Показа откъде сме тръгнали, как сме се развили като човечество и на къде отиваме. На къде отиваме не в позитивен смисъл. И това така ме докосна вътрешно, че беше в момента, в който тъкмо приключвах университета в Лайпциг, в който бях минал през няколко
ресторанта, в които работих, за да се изкарвам прехраната тогава в Лайпциг. И този филм ме накара да преосмисля живота си и да кажа, аз какво ще правя от тук нататък? Какъв е този смисъл? За какво съм тук и какво ще правим? На колко години беше тогава? Много труден въпрос, защото тогава и малко след това спрях да празнувам рождени дни, спрях да комуникирам на колко години съм, защото тогава си поставих цел за свобода. И по принцип Кастанеда казва за свобода, той Дон Хуан го учи. Колкото повече си свързан с нещо, с мислите и другите хора, колкото повече те притискат в един такъв затвор. Ти си на толкова години, ти си боян, ти си в университета, ти си икономист, това. И аз казах, тези връзки не ги искам вече, искам свобода. И се обадих на всички хора, които ми честитяха тогава и казах, честити за последен път, моля те, ти не ми честити, искам да забравя на колко години съм. И може да го сметнем сега, ако е важно, но да кажем колко е след университета, след като съм завършил гимназия, да е било 10 години след това. Да. И пускам този филм и той беше второто, тази документация, която като се прибраха видях, то беше второто ниво, в което нещо се отключи от мене, съзнанието мина на друго ниво и третото беше миналата година на 6 януари, Богоявление. Като преди 6 януари има едни много специални дни и на 6 януари протича Божественото в нас, което сме задали някакъв определен въпрос и ни се показва пътя. И това беше третия път, когато това нещо се случи. Аз пак ще се върна към Кастанеда. Там той казва, когато успееш човешката си форма, тя се срутва. Когато си работил толкова на себе си, че тя се срутва и изведнъж се свързваш така централно с енергията нагоре. И това ми беше третия път, когато започна да осъзнавам живота по друг начин, в който решихме, тук не ни е място, вече свърши ни пътя в Лайпциг. Трябва да се приберем, да живеем в природата и да сме малко по-близко до майката земя. Защото аз мисля, че имаме две важни цели в този живот, да се свържем нагоре с висшия си аз и надолу с нисшия си аз. Само една скоба, извинявай. Там сте живели добре? Дефинирай добре. От гледна точка на тогавашния Боян и преди отварянето на значи във вътрешния свят, във външния свят при мен винаги всичко беше добре. От детството до университета, до сега. Материални блага много, но вътрешното е това, което аз тогава не осъзнавах. Питам го, извинявай, заради всички хора, които все пак някои, които ни гледат от чужбина и може би са на път или преживяват нещо сходно на вашата история. От тази гледна точка го питам само като една скоба, че ти си живял добре там. Да. Ако да речем материалния свят добре, кола, бизнес, пари, здраве, светли хора, да. Но сега това разказвам на тези хора, които ме питат, ти като го имаш това всичко, защо се прибра? И искам да ти прочита нещо. Давай, майка ми го прати оня ден и аз викам, Чоко, ако стане въпрос за това нещо, може да си го поговорим така. Виж, че стана. Точно за това нещо. Знаеш ли го един разказ? Тя майка ми го беше намерила някъде във Фейсбук. Как един баща праща сина си, материално осигурен баща, праща сина си в едно село някъде, на село да се научи какво е богатство и какво е бедност. Чувал ли си го? Мисля, че съм го чувал, но искам ти да го разкажеш. Да. Въпрос пред камера да се плаче, добре ли? Позволено ли? Всичко е позволено. Аз преди няколко години реших да намеря достъп до моите емоции и от тогава понякога излизат много сълзи. Дано да не е сега да не развали разказа, но когато това го чета, едно вътрешно ми се плаче много за това нещо. И това е причината, че се прибрахме. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите INRA и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато.
и заедно. Икономически заможен баща, искайки сина му да разбере какво е да си беден, го завел да прекара няколко дни в планината при едно селско семейство. Те прекарали 3 дни и 2 нощи в селския си дом. В колата, връщайки се към града, бащата попитал сина си: какво мислиш за преживяното? Добре, отговорил сина с поглед втренчен в далечината. И какво научи? Настоял бащата. Синът отговорил, че ние имаме куче, а те имат 4. Имаме басейн с застояла вода, която стига до средата на градината, а те имат безкрайна река с кристална вода, където има малки рибки и други красоти. Че внасяме фенери от изтока, за да осветяват нашата градина, докато те са осветени от звездите и луната. Нашия вътрешен двор стига до оградата, а техния стига до хоризонта. Че ние си купуваме храната, а те сеят и жънат своята. Че ние слушаме компакт дискове, а те слушат вечната симфония от птици, папагали, жаби и други животни. Който не е чувал това нещо, трябва да отиде в Странджа. Ние готвим на електрическа печка, те всичко, което едат, има този прекрасен вкус на печката на дърва. За да се защитим, ние живеем заобиколени от стени с аларми. Те живеят с отворени врати, защитени от приятелството на своите съседи. Много важно. Това най-много ми липсваше от Германия. Ние живеем свързани с мобилния телефон, с компютъра, с телевизията. Те от друга страна са свързани с живота, с небето, с техните посеви към семейството си, особено към Бог. Бащата бил шокиран от дълбочината на сина си и тогава сина завършил: благодаря ти, татко, че ме научи колко сме бедни. За това се прибрах. Живей като творец е едно от твоите прозвища в живота. Да, регистрирах и сайта Творец.bg. Това е нашата нова платформа. Как става това? Твоите зрители на твоите предавания са много напред, доколкото така го усещам, така че може и малко по-завуалирано да го обясним. Да вземем четворката. Наскоро се занимавах с Питагор. Да вземем четворката, която отначало е единството, монадата. След това се разделя на 2, става второто ниво. Двойката, дуалността, мъжко-женско. Полярността излиза изведнъж горе-долу. След това имаме триединството. Аз, за да си го представя някой като визуално е добре да се представя едни кръгове. Горе един кръг, после двата, после триединството, трите, после четвъртия долу. Ето това единството, дуалността, триединството и 4 елемента. Ако това стане майстори на всички тези неща, няма невъзможно на тази земя, в която в момента сме. След това може да отидем на 6-то измерение, 5-то, 6-то, 7-то измерение и така, докато стигнем до божественото, но мисля, че ако тези 4 нива ги освоим така, че да може да ги прилагаме, няма невъзможно. И сега, ако му питаш за пример, триединството е Сина Божи, както ни казва, т.е. ние, душата, която ни свързва нагоре с големия дух и духа всичкото. Слизаме на 4-то ниво. Добре, какво му трябва на това тяло? 4 елемента. Които са? Земя, въздух, огън, вода. Ако аз почна да пия вода, която твори това в мен, което аз съм възнамерил и която вкарва божествената хармония в мен, ако ям храна, която също нещо прави, ако дишам такъв въздух и ако се топля с нещата, които трябва да топлят, примерно газова печка, да готвя на газ или да готвя на индукционен котлон. Тази енергия, тази топлина, която идва, ние може да сътворим каквото искаме на материално телесно ниво. Аз като отидох в Германия, тогава бях много алергии, много 10 кг наднормено тегло, кожата ми беше изключително зле и мисля, че за това трябваше, когато стана това второто ми пробуждане,
решихме с Никол, добре, хайде да покажем на хората какво значи истинска храна. И тогава започнахме в нашия ресторант в Лайпциг да предлагаме храна от региона, която готвихме с чиста вода и работихме само на газова печка. Въздухът, те хората да се дишат по начина, по който могат, в Лайпциг не е толкова лесно, но тези 4 елемента, като ги сменихме в нашия живот, те изчистиха нашето тяло. Алергията изчезна от само себе си. Аз никога не съм обичал моето тяло. Никога. Защото не се харесвах така, както съм. А сега се обожавам както съм. Перфектен ли съм? Не. Имам ли сикспек? Нямам още толкова, както си го представям. Но съм на пътя. И когато започна да го вървя този път и хармонизирам тези елементи, всичко идва от това да ги хармонизираме, да ги насочим в стремеж към божественото. То не е мръсна вода. Божественото е чиста вода. Храната не е замърсена или мъртва храна, а тя носи, колкото повече живот носи в себе си, толкова повече живот ни дава на нас. И изведнъж се събуждаме за живот, пречистваме тялото си и връзката ни нагоре и също надолу с нишия аз и нагоре с по-висшия, тя се изчиства и започва да протича една друга енергия. Един съвсем обикновен пример как можем от едно болно тяло да сътворим едно здраво, силно и изпълнено с енергия тяло. И това го казвам от опит. И не съм сам. Ние имахме консултантска агенция за здраве много години в Германия, след като приключихме с нашия ресторант, защото той ми отвори съзнанието за това нещо. Вау, един Боян, който е средностатистически, даже може и под средностатистически. Аз не можех да изляза навън в природата, когато е пролет или лято, без да ми тече носа. Едно кихане, носа почва да тече, алергия. Аз бях задръстен до... Да. И това е да си творец. И между другото, тези 4 елемента ние може да ги хармонизираме не само на тяло, на ниво, ние може да ги хармонизираме на ниво душа, може да ги хармонизираме и на ниво дух. И всички, които разправят пътя на съвършения. То се бил маг. Всеки може да стане маг. Всеки, абсолютно всеки. Ако почне да работи и да следва този път. Ти как дефинираш божественото? Аз гледам да не го дефинирам. Ако Бог е всичко и нищо, наречи го, дай му име и тогава ще го отречеш. Mm-hmm. Да. Но има една посока, която Творецът ни е дал, която казва, ето тази посока ще е по-блага за вас, да кажем. Коя е тази посока? На духовно ниво, аз на духовно ниво наричам любов или страх. На нивото на душата я наричам висока вибрация или ниска вибрация. На нивото на тялото може да й дадем много имена. Да кажем, ако сложим водата, чиста вода или мръсна вода. Ето тази е посоката. Когато говорим с тебе, говорим за положителни неща, защото елемента въздух на ниво душа е нашият говор. Аз мога да ти кажа думи да не ги споменавам. Тук обидни, ти може и да не се обидиш, но тази енергия не е тази, която ще ни свържи с Божественото, с нас. Той е казал, аз така го разбирам, че Творецът ни е казал, това е моят път, аз го вървя, но аз съм всичко и ти имаш свободния избор да направиш едното и другото. Тръгни по който път искаш. Аз съм си изкарал един цитат от Хермес, понеже знам, че си свързан също с този тип неща. Този, който схване истината за менталната природа на света, е напреднал значително по пътя към майсторството. Mm-hmm. Първият принцип, който ние познаваме, цялото е ум, света е ментален. Как го прилагаш ти днес? Да. Очаквах с нетърпение точно този въпрос да ми да зададеш, не знам защо, но аз го усещам по същия, но в същото време по малко различен начин. Първо, чел ли се Стопанката на Господ? Розмари какво казва? Дай да почнем да прилагаме българските си думи. И аз първо хвърлих ментален и почнах да търся. Български език е толкова хубав и толкова неща са ни казвали и мисля, че по-голямата част от историята ни не е вярна. И започнах да търся. Като 3 термина са тези, които за мен са хармонични с моето развитие на съзнанието в момента.
Това е мисъл, това е разум и това е съзнание. И мисля, че първият принцип, първият херметичен принцип, аз мисля, че ние всички живеем в едно голямо съзнание, което се осъзнава, но което е развило разум. Като за мен разликата между разсъдък и разум е, разсъдък нали всеки може да вземе някакво решение, но разума е това, което ни дава осъзнато решение. Затова мисля, че всичкото е съзнание, не само мисля, но и чувствам, което разумно разсъждава, сега малко не си подхождат, нали? Но което разумства чрез мисълта. Точно, значи да. Може и така. И как го ползвам, да завърша въпроса, ако горе е долу и долу и горе е насякъде всичко едно, тогава гледам, аз как съм излязал от божественото. Нямах разум, някакви решения без посока. Как да се свържа повече с божественото? Развивам съзнанието си. Ако той е съзнание, ако творението е съзнание, колкото повече аз стана съзнание, толкова повече свързвам с него. Това е в момента, което ми хрумва как най-смисленото, как аз го ползвам този принцип в моя живот. Супер. Аз мисля, че всеки един от нас съдържа тези принципи в себе си, но всеки намира своят път към осъзнаването, дефинирането, формирането и прилагането им. Ти сам отговори на въпроса, който ти бях подготвил, дали всички вече вървим по този път. Без значение дали е осъзнато или не. Има ли бягане от този път? Всички, като казваш и животните, и планетата, и хората, всичко. Не мисля, че всички вървят по този път, като мисля, че цялото, аз го наричам космос, мисля, че целият космос вече до 2012 Христовото съзнание беше даунлоуднато. Как ще го кажеш на български? Свалено. И от сега вече тръгна. Цялото на нашия космос пътя тръгна на там. Но не всички още са се осъзнали. И го забелязвам в моето семейство, да не казвам сега конкретни неща, но хора, които преди много са успели в материалното, сега започват да кусат и в материалното. Защото до 2012 беше пътят на инволюцията, разделянето. Затова 1, 2, 3, 4, за да отидем в материята, ние трябва да се разделим. Да я изследваме, ние трябва да го разделим. Като Садгуру, както казва, нашия разум, нашите разсъждения, те са като нож. Цак, те режат. Трябва да го разделим. Но за да тръгнем по този път, по който е тръгнал сега космоса, който е тръгнал нашата майка Земя и нашата Вселена, сега трябва да го съединим, да го обединим обратно по същия път. Един път на Германия, разделяне на семейство. Боян се връща обратно. Прибиране вкъщи. Има време за разделяне и време за събиране. И мисля, че не всички са тръгнали по този път, не всички са готови и не мисля, че всички ще успеят. Като в Лайпциг имам един приятел, той е нещо като натурален доктор. Той казваше, имах едно такова видение как Земята ще се раздели на две. Едната тъмната и едната светлата. И онзи ден отиваме на разходка с Никол в гората и си говорим каквото горе, такова е долу. Как ще стане това разделяне? Както става при майката. Бебето вътре, вода, бум, изведнъж се пука и той излиза в другата реалност. Плёпа надолу. Между другото, малкият Ноа всички го видяха, тъй като се роди вкъщи. Аз бях първия, който го поех отдолу. Това ми беше мечтата. Таткото да е първия, който това бебе ще падне в неговите ръце. Изпуснах го на земята. Но не бяха ми казали, като му видиш главата, той ще се подаде и ще има още един напън и втори напън и тогава ще излезе. Той като се подари, нашия като тапа и свъркна и аз така... и така беше много весело. Но да, ако това е отговора на твоя въпрос. Аз... Аз съм много щастлив, че в нашето предаване има човек, който от материална гледна точка е избрал да се върне в България, но има своите осъзнати изборни причини и те са връзката с Божественото.
Да. На мен ми е много интересно какво ще се случи с всички други, според теб. Ако ме позволиш да съм малко нахален, дай да променим въпроса какво ще се случи с тези, които успеят. Други, не знам, честно да ти кажа, не знам какво ще се случи. Мисля, че те ще отидат на друго място, за други изпитания, докато се научат уроците. Mm-hmm. Тези, които са се научили уроците, те ще тръгнат по този път. Като ние с тебе си говорихме няколко пъти. Кой е пътя? Има само един път. Божествено, той казва златното сечение. 1, 6, 1, 8. Даже това сега започнах след Питагор, започнах да го анализирам. Защо 1, 6? 6 е падението най-долу. Единицата отива до шестицата, връща се до единицата и след това завинаги отива до осмицата. 1, 6, 1, 8 златното сечение. И всичко, ако го забележиш на този свят, се развива. Хората, хайде да ги оставим, тя се излязе от божествената хармония, но се развива по Фибоначи, не е златното сечение. За хората го търсят, тук е, там. И не разбират, едните казват, всичко е по златното сечение, другите казват, не е, измери го. Едното ли е правилно и другото? Не, и двете са правилни. Просто не е златното сечение, е Фибоначи. Ако златното сечение е една линия, 1,6, 1,8, и ти започнеш да делиш Фибоначи, примерно 2 делено на 1, след това 3 делено на 2, след това 5 делено на 3, става една така вълнообразна, която лека по лека отива, винаги я пропуска, но отива към тази линия, към божественото, и пътя, за това са казали древните и мъдреци, пътя, ти никога няма да стигнеш до целта, но ако имаш цел, стремеж, тръгни по пътя и ще се доближиш някога толкова до божественото, че почти няма да има разлика, няма да го усетиш и другите около тебе особено. Но важното е ти как ще го усетиш и да вървиш винаги напред, развитие. Това са твои думи, съзнанието на Творец на своята реалност, а не като жертва на обстоятелствата. Да, това е за мен... Това ли е? Или? Това е, да. Това е за мен урокът на новото време. И това е половината от причината, защо се аз да прибрах в България. Едната половина е Ноа, да може да бяга в гората. Другата половина е един полснати снимка на интервю с Дамян Поп Христов. И в една негова лекция той разказва за богомирите. И мисля, че някой пита за откровението на Йоан, на Йоан, за тайната книга, и някой казва какъв е смисъл на живота, каква е целта. И единият отговор е: целта е да изпразним нашата чаша, която сме ние. Всички търсят този грал, а аз съм грала. Изпразваме го, егото, махаме страха, тръгваме по пътя и я повтори пак въпроса. А не като жертва на обстоятелства. Да, точно така. Тръгваме по пътя и поемаме 100% отговорност за абсолютно всичко. 100%. Тук те спирам. Отговорност, да, момент. Това... Запомни си мисълта и Дамян казва да предоставим най-доброто на другите, което имаме. Понякога съм го чувал в интернет да казва безвъзмездно, безкористно. Това не значи без пари, не значи без отплата, защото винаги е така, винаги има предизвикателство. Ако си готов да си платиш цената, ти го получаваш. Но за това аз се прибрах, защото мисля, че това е урокът, който сега на първо време трябва да го научим. Да сме творци на собствената си реалност, а не жертва. Не можах да стигна до тук, защото ми се счупи гумата на колелото, не можах с Чоко да направя едно интервю. Не можах, защото се успах. Не можах, какво си, той ме е виновен, другия ме е виновен, защо не мога да живея добре? В Лайпциг съм, не мога, не ми е хубаво. Аз творец ли съм или съм жертва? Ако съм жертва, оставам в Лайпциг, там където страха и нивото и вибрацията се понижава и аз полека почвам да загивам, или казвам не, аз ще го сътворя. Ще намеря ново място, нова почва, където ние като растения да може да живеем. Да. 100% отговорност. 3 са стъпките на Твореца. 100% отговорност, решение, за това също сме си говорили с теб. Категорично. Точно така. Решение, което казваш, ето това сега ще се случи, и след това действие. Аз затова те спрях на 100% и пълна отговорност, защото ми се струва, че това е много тежка задача.
Добре. Защо мислиш така? Защо да е тежка задача? Въпросът ми е защо не желаем да сме на 100% отговорни. Кое ни спира? Каква е причината? В нас ли е? Не сме я намерили ли? Да. На Иво ли го викаш или Ивомир? Иво. Иво казва, когато сме си направили зоната на комфорт и сме си вътре, така цък, и изведнъж излизаме. О! Студено, тъмно, тежко, какво става, някой наби по главата, бупи се прибираме пак вътре, ето това е. Трябва да запомним. 1, 6, 1, 8. Развитие, излизане навънка, винаги навън, експанзия. Като по време на това нещо, най-добре е да служим с любов, да творим и да служим с любов. И тежко е. Наистина е тежко, но само от начало. И това бях се занимавал с зоната на комфорт много, но Иво след като го каза това, аз минах през неговия курс и това нещо ме докосна вътре и викам, да, ето за това не искат хората и защото не знаят как да... Ние като хора не сме научени как да вкараме в нас един навик. И тук пак трябва да погледнем Фибоначи пак. Какво става? Как става? Един навик. 100% да си го чувал. 89 дена мъка или 89 години някакъв живот като жертва. Има много начин как да си вкараш навик. Но важното е, че когато го вкараш веднъж, дали да ям дюнер, да вземем така дюнер, или да си хапна една салатка, дали да вземам тортата или салатата. Мен в момента салатата ми е по-вкусна от дюнера, но имаше време, когато дюнера ми беше по-вкусен. Какво става? Трябва да минем през няколко цикли. И цикъла може да е 21 дена ядем само салата, а не дюнер. И като го пробваме ние с Никола, така ги правим в нашия живот. Никола е моята съпруга. Казваме, добре, сега какво ще направим? На къде ще се развием? Ето това нещо. Добре, хайде да го пробваме. Добре, ще го пробваме. На хладилника се рисува, нашия такъв може да рисуваш на него. 21 дена челендж, 21 дена челендж. След 21 цикъла ти вече го чувстваш този навик вътре в тебе и можеш да вземеш съзнателно решение, това ли е моя път или не. Но тези 21 дена така се изразява пробата ти, защото от 1, 2 дни, 3 не става. Няма как да си релевантен в преценката. И след това отиваме на второ ниво. Добре, това е нашия път. Хайде да го направим навик. 3 месеца. 89 и пак е Фибоначи. Хайде 3 месеца това нещо и след 3 месеца то е толкова вътре в мен, че аз вече не мога да различа от начало ли ми беше дадено или после и така, и тръгвам по този път. Но това излиза от зоната на комфорт, 21 дена, да се намериш къде си и след това, за да си я оградиш и да кажеш, ето това е новата ми зона на комфорт. Това е на самодисциплина. Да. Сам трябва да си го наложиш. Да. Така е. Защото тук ми се подсказва, че... Имаш ли нещо в някой фотото или който ти пише отзад? Тези въпроси задай на Боян. Така да ги наречем. Че това е дефиницията за жертвеност, за жертва. Ние не искаме сами да си наложим създаването на навици, не желаем сами да тръгнем по пътя, който евентуално някой ден ще ни формира като хора, поемащи вече отговорност съзнателно. Да. Това е като идея, което и ние развиваме доста дълго време, защото понякога повечето от нас живеят с илюзията, че са отговорни. Но ние сме отговорни в много малък процент от нашия пълен потенциал, това, което по принцип, както ти каза, би ни доближило много повече до естествената ни същност и божественото. Да. Понеже сме към края на тази наша среща, ми се иска, както така щедро си говорим и приятно, към този момент за всички, които гледат, без значение дали се намират в чужбина, на другия край на света или са на съседната улица, какво е твоето послание за тях? На това второ ниво, което казахме, че единството се разделя на две, на второто
то не че само мъжко-женско горе-долу и топло-студено, но то е също и знание и мъдрост. А знанието трябва да го получим от някого, дори да дойде отгоре трябва да го получим и да го изпробваме, за да направим от него мъдрост. Това е моето послание. Не ми вярвай, вземи го, изпробвай го и ако ти харесва, харесва. Ако не, ако работи за теб, отначало няма да ти харесва, може би, но ако работи за теб, да го приложат. И това е. Ако някой запита как да направя, 100% отговорност, съзнателно решение и действие в 4-те елемента. А на ниво душа не ги казахме още, но те са мисъл, говор, чувства и това тяло, което се движи. Тези, ако отидат в една посока. Боян Цонев, поклони, благодаря за този твой разказ, изследовател на реалността. Благодаря ви, че сте с нас всеки път. Поклони, благодаря от мен. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате и приятно изследване. Света на непознатото.